Въпросът ми е следния. Вярно ли е това? Било ли е казано? Ако наистина е било казано, тогава какъв е смисъл ние тук въобще да участваме в този цирк? Ако не е било казано от представители на Газпром, тогава съответно трябва да се търси отговорност от тази българска медия, защо се е позволила да каже тези думи. I would like, frankly speaking, to listen to the question, because you have too much expression. I understand you, but we are here to answer your question, please. Така, убитите казаха след посещението в Портовая до Петербург на 100 км, че представители на Газпром са казали, че излъза на газопровода на Пашадере така иначе няма да бъде променен. Ако е така, кой го решава това и какво обсъждаме ние тук в момента въобще? Стандартна процедура. Стандартна процедура, да. Господа, знайте, че вие с този виртуален проект, вие нямате проект. Това е политически проект, на който правим ОВОС. Този ОВОС трябва да се прави върху реален проект. Нямате такъв проект. Просто вие нас ни заблуждавате с действително много хубави инженерни решения. Аз приветствам инженерите за това, но не приветствам консултантите, не приветствам сдруженията на Газпром. Тоест, по нашето законодателство, всичките дружества на Газпром са в взаимна връзка. Съгласно българското законодателство, това е конфликт на интереси. Ние не приемаме вашата теза, че компресорната станция и терминала не ни пречат. Пречат ни и то много жестоко. Ние, ако го изградите там, ние ще ви съдим и ще ви осъдим в международен съд, защото в български съд няма да може да се случи това. А също запознати ли се, че това е зелена зона за отдих и туризъм? Това е все едно морската градина. Разберете го. Ако това нещо опасните ни остане без кислород, варненци остават без кислород. А вие знаете ли, че има толкова индустриални зони около град Варна, които бездействат, които са на намален капацитет? Защо няма алтернатива там да се намира компресорната станция? Отговорете. Браво, браво, браво! Нахално поведение, с неинформираност, а дори и с грешки. Дами и господа, нека да останем спокойни и нека да имаме възможност нашите експерти да говорят. Благодаря много на инженер Величко. Инженер Величко. Сега, що се отнася до господин Минков? Искам да помоля. Уважаеми дами и господа, много внимателно да се слушате. Нека да останем спокойни. Дами и господа, моля ви, дами и господа, моля ви, нека да останем спокойни. Дами и господа, нека да останем, моля ви, нека да не хвърляме микрофони. Дами и господа, моля ви се, наистина, нека да останем спокойни и да останем наистина разумни. Целта тук е всеки да зададе своите въпроси.